В първия ден от годината пожеланията за здраве и успех оживяват и в обичаите. Жителите на софийското село Лозен изпълниха ритуалът ладуване. Смята се, че с наричане на женски пръстени и нишани се гадае какво ще се случи през следващите 12 месеца. Сбирайте се, малки моми, Василой, моме, Васило. Още на 31-ви в бакъри с вода и жито се слагат плодове с нишани. Тогава се избира и най-личната мома в селото, за да й се даде името Васила и честта да води хорото и да нарича пръстените. Сега не съм била. Сега ми е за първи път и ми е странно още. Ние се редуваме по 3 години едно момиче. 3 години мандат Васила? Да. Едно време в ладуването са участвали само момите. Днес участват всички. На кой късмето живот и здраве? Браво! Кой има късмет чернооко момче? Баба е Васила. Кой има късмет мотика в градина? Ритуалът е запазил традицията през вековете, но влиза и в духа на новото време. Кой има късмет в нов таблет? Така, ето го новия таблет. Ние, вашите зрители, ви обичаме! А в личен план пожелавам какво ти е на сърце, това да ти е у ръце. Така казват в Лозен. Според поверието, ако през нощта водата и житото замръзнат, е на берекет. Накрая на ритуала всеки си взема от житото за здраве. А за здраве жито.